Здравейте хора, днес ще ви покажем с Шайн как се прави голем. Шайн, аре, не ми се получи. Къде са? Не знам, не ми се получава. Я чакай. Тя каза да го направи. По някой път те се бъгва. Ето стана. Голем! Те се прави голем. Ако убиме, виж какво дават. Аз си изкарам мечо. Виж, дава едно свети и вирава. Имаш по-листи. Айде да ми покажем как... Виж, стои ли ти? What the... Стои ли ти? Да бе, аз си забелязах. А панаха? Това някак не показва. Виж, Ако следим ли? не бе, виж, пада. Чакай да направи един портал. Ай, да ви... И ще ви покажем как се прави портал. Къде е портал? Ой, С 5 купчета. четири. По височина са 5, Четири. а по... Ети... 4 и пак 4 и там долу 3. И вземате забавката и... Аре, сега да ходим. Не, още не поставим. Аз влизам по дала, ти къде си? Няста. Ю-ю-ю. Аз още съм по-състрепата. Аз ще покажа другия... Ела тук да покажем как се прави другия портал. Кой друг портал? Има още. А, да, още един има хора за още С един вода се портал. прави. Да, с вода. Естествено е тези купчета. Не, ще пробвам друго. Ще пробвам на джимовете. Ще ми пази се. Чакай бе, аз съм го направя. Чакай, има още един портал, бе. Ти кажи. Контролирам. Сега я го запали. Запалях кола. Сега. Не стана нищо. Ела тук. Аз ще направя от такива. Опа, обърках посоката. Вито ти май по-високо ти, бе. Ти един... Те са по-високи. Аз нещо търся. Какво търсиш? Машаните ти не са... Винаги с такова се запалват, нали знаеш? Аз влизам в портала, идвай. Към замъка ни. Аз влезнах. Човек, знаеш какво търся? Няма да не знам. Шап. Естествено да ви покажем едно нещо. Кой искаш да покажеш? Давате това яйце и спалвате. Ще ви спомня, бе. Ето така. Ще ви... Какво правиш, бе? Ай-бай. Къде си? Къде си? Птара? Явно Ада май не са от телепорти. Ма стават. Човек, аз съм търся.
мен спана. На мен не ми влиза в Майнкрафт. Така? Майнкрафт има спан.